Здравейте хора, това е информативен клип за всички, които следят поредицата на Krill Realms и на останалите, които снимат. Значи на 29.05 кандидатурите ще бъдат пуснати и World ще бъде рестартиран. Кандидатурите ще бъдат пуснати до 10, като на 10 ще бъдат пуснати в Facebook страницата всички, които са приети. Какво трябва да направите, за да се кандидатирате? Трябва да снимате клип с ваши постройки, които са в стил, който на вас ви харесва. Примерно викингски или там стари, модерни, какви да са. Кандидатурите трябва да са единични, колкото знам. Трябва да имате най-малко 3 постройки, мисля, че. И в клипа задължително трябва да говорите и да казвате нещо за себе си. На колко години сте, от кога играете Майнкрафт и те подобни. Кандидатурите ще се качват, ще се пращат на Facebook страницата ни, която ще е долу в описанието, или на лично съобщение в канала на Hitmaker, който той ще бъде долу в описанието на клипа. Мисля, че утре ще бъдат поснати всички клипове на всички, които снимаме, и правилата за кандидатурите ще бъдат поснати в страницата и ще седят до 10. И да, това е всичко.